Направихме най-якия боксов лагер в Банско за 3 дни. Нямаш как без бири, така е много на здраве. Това ще и само патерицата за разсипата сол. Абе, бе. Ма ти верно литаш? Отивам да пия. Да тренирам, той човек е с камерата, да. Бокс е за мъже. Look at me now, I'm beastie, I'm beastie, I'm beastie. Too OD, I'm beastie. Nigga, I cut it off easy. Word of my mother, I'm beastie, I'm beastie. Направихме най-якия боксов лагер. Първа дейност, ден 1. Леко бягане, 5-6 км. Още с идването започнахме с лек крос по баирите на Банско. Какво правим? Бегаме. Симо, държи фронта. Първи. Коя би колко сме? 8 по 200 метра, долу, горе толкова. 5 км. Ми долу, горе, ясно. Само оставяха с колата. Колко? Я. Това ще бягането, после малко разтягане. Сега чуваме да хапнем, да си починим сутринта, 8 часа в залата. Виж го кое е ската. Дойде след като избягахме всичко. Късно отколкото хич да е долу. Колко бях? За 30 минути 10 км. Да бе, по баира нагоре. Аз започнах 117 кг. Почнах се науча да тренирам. По едно време Балкан Биста качи за лагера и аз бех готов да се откажа. Помислих, защо не се запиша, аз съм местен. Писах му, той ме мотивира доста, защото от бокса аз сега не съм тренирал. Свалих 17 кг. Той доста ме надъха и той е бил едър. Чудех се да се откажа. Мислех си, няма да ги сваля килограмите. От клиповете и съм отвикал, да, щом той може, що аз да не мога. Той нали казва, че не е нищо особено. Спрях алкохола, не пушам и сега по-хубав начин на живот карам. Единственият кусур тук е, че мога да дойдеш на боксов лагер и да се върнеш 10 кг нагоре. Шегувам се, разбира се, имаше и доста здравословни опции и заредихме за следващия ден. Изяда кюфтетата то. Нямаш как без бири, така е много на здраве. А ти то се доред, Няма нищо още. Директно на бирите. Жената каза, че са безплатни към бара и викам направи един стой тук да сложи. Ден 2, 7:30, слизаме до 8 часа, първа тренировка. По-ниския въздух хубаво се наспива. Отиваме на бокс. Как спа без мен? Добре. Обратен гард имаме ли? Да дигнат ръка. Двама обратни. Супер. Бум, прибрани. Бум, прибрани. Ще я пръща. Айде. Отклон. Прав. Отклон. Супер. Айде по-живо. Вече не сме в този гард. Отпускаме гарда, ръцете са по-встрани. Идеята е да хвърля удара, да докосна неговото рамо. Той съответно да тръгне моето, аз да се опитам да предпазя. Тогава на 6:30 вече си минаваме към истинския бокс, условия, атаки, защити, контратаки, всичко в гарда. Отивайте, закусвайте, почивайте. First session, втория ден. Дон. Веднага след тренировката отидохме на закуска, след което имахме няколко часа, в които да се насладим на външния басейн. Аз съм бив воайор. Отидах един път на почивка с техните и аз викам, сега ще тия на тихо и на спокойно място, цял ден слушам: Кристияна, излизай от водата веднага. Хората ни слушат целия паш. Тя жената крещи като е нормално. През другото време ще чуя: Андрей, върни, това не е твое! Ако не ме фарат, ако върже. Отиваме ние сутринта, вършиме работа с патето, няма ядове. 9 сутринта. И Ранко се прибира в стаята и тя си го гледа, вика: ти що си облече? И той вика: ми добре, съвлече се. Легнахме си тримата голи. Стана 10, никаква работа не върши. Та спива на едно легло. Викам: Ранко, направо стаи строй, брат, не мога да спим от тебе. И крайна сметка изменихме момичето и така. А иначе цял вечер вика кентавъра, накрая ще ви фанеш ли само патерицата за разсипата сол? Важна част от лагера беше да възстановим в спато, след което имахме яка дискусия. Яка възможност всеки да се възползва от факта, че той е тук нещо като Q&A за тебе, ти като израстваш. Има ли нещо, което много ти е помогнал просто да си отвориш играта? Гледах много други боксери. Основно така се учих аз. Най-много гледах от старата школа. Любимият ми от старата школа е Томас Хънс. Също така, да речем, гледаш Майк Тайсън. Окей, на Майк Тайсън стила на мен ще ме отиде с ръста и както е. От всеки гледам по нещо, от всеки гледам да взема по нещо, прилагам го, виждам кое върви и ако ми върви, нали го правя, но ако не ми върви, просто се ориентирам към нещо друго. Много хора си имат някаква идея в главата, че победителите са родени победители. Толкова многократно е доказано, че реално не е така, защото това, което дели до това, което искаш да постигнеш, се просто усилията и труда, който ще положиш до него момент. Победителите не са родени победители, са изградени победители. Повече съм губил, отколкото печеля. Казвам ти, в аматьорската ми кариера повече съм губил, отколкото съм печелил. Това ще го изрежем, нали? Няма да разберат хората. И много пъти тогава, не само треньори, тогава и на национала, и други треньори, ти си от морето, имаш там, нали, семейната къща, гледай се, какво се занимаваш, като гледаш, че не стават нещата.
Рано или късно става. Стана не се откажеш. Какво те мотивира да тренираш такъв човек като него и като цяло всеки, защото ти не се занимава само с един професионалист? Мога да кажа единствено за Петър, че имаме изключително силна връзка като треньор и състезател. Неговите успехи, това са и моите успехи. И това ме мотивира за още повече. А световната сцена вече, професионалния бокс, върхът е целта. А иначе с другите професионалисти също, когато съм част от тяхната подготовка, също ме мотивира. С Симеон Наковски, сега ще излизам на Max Fight, аз го готва. Стоянко Привленски, винаги като е в София, работя с него. Това ме мотивира. Успехите, техните успехи са и моите успехи. Ти си 11. И аз съм 11-0, да. Не, ние четвърти матч мисля, че почнахме заедно. Да. Значи аз съм 8-0. Имаше 1-2 месеца до четвъртия му матч. И му казвам, Пепи, нали, ти с кой се готвиш? Сам. Викам, как сам се готвиш за профи? Така, стекваме с нещата сам. Викам, идвам с тебе, как ще остава сам? В момента целта ни е август месец да покориме титлата на WBC. Вземем ли я, живот и здраве, това ще ни изстреля много нагоре. Вече ще може да играем и за други титли, да в класацията да се дигнем нагоре. Колко време ви отнема да изградите стратегията? Ние в момента сме екип. Всичко това се координира между нас. В момента предстои за галата, вече знаем кой е опонента. Аз съм го анализирал, той го анализирал, екипа, сядаме, говориме, къде са му силните страни, къде са му слабите, изготвяме се стратегия. За всеки опонент си е различно. Да кажеш, че имаш и победа на кикбокс състезание. Да, неволно имам. Неволно, забележете. От ъгъла му се изкрещява коляно и той просто ти дига коляното и го нокаутира. Ако си паднал и някой има превес на тебе, ако публиката почва да скандира твоето име, българи, юнаци и така нататък, това много дига. Това седно ти направо те бустват с инжекция седно. На галата на Кобрат го изпитах. 12 000 души беше арена армеец, когато Кобрат се би с Махмуд Чар за титлата. Ние бяхме подгряващи среща преди него. Направо като излязохме, то просто като стената удра така от емоцията на всички тия хора. Сега в момента съм настръхнал. Излизали сме на Галина пред 12 000 души, беше за първи път и беше брутално живяло. И той тогава се превъзбуди се, защото първия рунд почнаха да скандират, втори мексиканеца му забиена от дясно круше, то му светна. Викам си, леле, майко, какво стана? Но добре, че се окупити, почна да слуша и го прегази, четвъртия рунд го прегази. Мексиканеца беше на въжетата, то наше го налива в четвъртия рунд и като тръгна с един апъркът на Петър, добре, че съм го научил да изтегля ли, не знам, инстинкт ли, на толкова му се разминава, мене сърцето ми спря в този момент, защото аз ухото ми е много набито и виждам всичките удари, просто като го пусна, просто направим, че ми спря сърцето в този момент. А и той има един такъв лош навик, тренер вика, аз ще го усетя как удари и тогава ще почна. Защо трябва да го усещаш как удари? Вика, нека да ме удари да го усетя. При мен така, само като ви усетя, че е някакъв разкажа, че направо тогава се изострям още направо стан като котка. До ден днешен хората мисля, че това е наша спортна аналогия, че няма мисъл, че просто се биеме, той изобщо не е така. Бинтове, ръкавици, протектори. Какво е така? Аз съм Минесла. Да си гледате краката. Вижда си, пам, си поемам твърдо. Да, когато си готов, чакаш и удари. 5 секунди! Бих си отдох. Боксът е за мъже. Надявах се да не мине през мен. Ма ти верно ли тъжно? Кумъкъв тоя план, ме дигни бе. Толкова ми е папа. Жените ми викат какъв е този секс, това е което мога да продължа. Бяхте супер, браво! Емоции, много приключения. Доста отдавна искам се занимавам професионално с бокс. Бях го оставил за малко, но клиповете на Крум и на Стратимир ме надъхаха да се върна обратно. Реално една година не бях тренирал въобще и сега имам реално един месец подготовка за този лагер и съм супер доволен от лагера. Доста ни натиснаха, малко ми е зле кардито, обаче лагера е топ. От самите влогове на Стратимир бях доста време и контузен, бях ходил много рядко след контузията. Лека по лека там с моят тренер, другата седмица отивам при него. След пълноценен ден от тренировки, време беше и за десерти. Какво става, пътнахте ли? Отивам на стаята да думкам тук десертчетата. Както си скъсвам десерти? Майка с пръшки певаш ни бири. Оцеляхме до третия ден. Време за спаринги. Утро, ден 3. Първа тренировка. Този път нямаше нужда да ставаме толкова рано, защото е от 10 часа тренировката днес. И по-якото за тренировката днес е, че ще има спаринги. Като последен ден на самия лагер дойде време за спарингите. Мале колко съм червен. Това от басейна. Айде! Да съм жив и здрав. Игра си парите вчера. Лъжи бе. Изиграх неговите. Петър има имен ден, иска да почерпи. Само нокаути.
Beast from the East. Това не е последната тренировка за лагера. Идеята на лагера като цяло не беше просто един обикновен лагер. За 2 дни да успеем на всеки един от вас да вдигнем нивото. И смятам, че постигнахме това нещо. Ако искаш и ти да вдигнеш нивото, поради големия интерес и ограничените места този път, обявяваме официално следващия боксов лагер Timing and Precision есен на Beast Regime и Крум Петров. 25 до 28 септември, Гранд Хотел Банско. Този път целият лагер ще е 4 дена с 3-дневна опция. Всеки лагер ще е в присъствието на професионални бойци, както и виждате във видеото, и с други ваши любимци. Плащаш 50% капоро сега и 50% когато дойдеш на място. Също така, за тези, които запазят мястото преди края на юли, ще получат допълнително 10% отстъпка само за тези, които реагират бързо. Така че запази си място сега, местата са ограничени. Днешната тренировка е спаринг, но няма да е спаринг да се залупаме 12 рунда. Ще направим 6 рунда само. Идеята е, че при постоянната смяна с един с друг ние губиме времето за тактическо мислене, стратегическо, губиме моменти. И затова така ще го направим, ще изиграете 3 рунда с един и 3 рунда с друг. Аз ще подбера кой с кой да играе. Преди това обаче, ако искате може да седнете, ще направим с Пепи малко стратегическо мислене. Ще ви покажем някакви неща, за да може на база тези неща, после с който се паднете, ако успеете да ги приложите, ще е във ваш плюс. Така че ако искате да седнете, то да не стърчите. Стратегическото мислене са много аспекти. Ние днес ще обхванем една малка част, в която просто ще ви нахвърлям някои неща. Ако успеете да ги приложите в боя, ще е супер. Сега е момента да направите своите залози. Имаме стратегическо мислене. Първо спрямо височина. Да кажем, че двамата са едни килограми, играят в една категория. Ръстово преимущество в случая има Петър. Симо какво трябва да прави? Симо трябва да скъсява, да влиза вътре, да търси близкия бой. Защото Петър, ако го държи на дистанция, ще му е много трудно, защото Петър има по-дълги крайници. Обратното, да кажем, че пък Симо е по-добър в близкия бой. Петър трябва да дърпа на дистанция. Нещата погледнато от едната страна са по един ъгъл, от другата по друга. Застанете, така и раздвижете ли. Сега, в момента в който те движат, трябва да наблюдават пропуските на опонента. Примерно, дали е ръката, лекичко, съвсем без напрежение. Дали е ръката е паднала, дали е отворил гарда. Постоянно има един анализ на кой крак му е тежестта. Тия дребни финни детайли са много важни. И това е момента, в който ти можеш да приложиш тайминга, който 2 дена вече учи. Когато видиш пропуск в гарда, примерно Петър е с по-отворен гард, директно си му влиза долу. Той просто си го вижда това нещо от годините тренировки. Бум! Може да скъси съвсем дистанцията и да отработва долу. Точно така. Сега, в случая, Петър вижда последиците малко долу. Симо ще се бие, ама ръцете са му ниско, забравя да ги вдигне. Оттам директно джаба влиза, кроса влиза. Един детайл, ръцете са ниско, веднага ти светла лампичката. Опа, даш вода. Ето момчето ММА-че. Супер. Виждате как снижи центъра на тежестта за ММА, нали? Това си мога от играта. Веднага се виждат някакви детайли. Раменете са му по-стегнати горе. Постоянно анализираш. Той в случая отскоро тренира. Няма година. Заучил е някакви неща и се опитва на заден фон да си ги прави. Но не е толкова естествено, колкото примерно Петър се вижда. Личи си, че той мисли докато го прави. Бокса не е просто да блъскаш и да удръш, а трябва да се мисли. Затова за мен тайминга е най-важното нещо в бокса. Ти ако си прецизен и мислиш боксер, с тайминга ще биеш скоростта на другия, с тайминга ще биеш силата на другия, с тайминга ще биеш всичко. Бегом! Задължително първите 2 рунда анализирате това, което говорих в началото. Гарда, стойката, ще го проверя как реагира на движението ми, ще дръпне ли, на моя ляв прав как ще реагира. Всички тези неща искам да ги проверявате. Анализирате и в последствие 3-ти рунд един от двамата ще провери. Айде, бокс! Давай! Анализираме постоянно как реагира нашия опонент. Продължаваш да се анализираш. Абе, този джаб влезе, дай пак ще го пробвам. Дай сега ще смена нивото, горе-долу. Ай сега ще вляза на комбинация от 3 удара. Искам постоянно. Това е изграждащо. Да мислите, а не просто да си хвърляте някакви удари.
той файтът. Да. Мале ръкавиците и почивай! Да викам ли не? Баща бяха изводителите тренировки аз. Сега тъкво свърших третата поредна. В смисъл едната беше от 8 до 10, другата от 10 до 12, от 12 до 2. Сега съм натал 4 до 6. Много съм доволен от всички вас. Надявам се и вие да сте доволни всичките. С екипа си позволихме да направим нещо, тъй като това не е просто обикновен лагер. Ние задаваме едно ниво и за бъдеще ще има много такива лагери, на които ти просто да вдигаш нивото. Не просто да отидеш да тренираш, а да вдигаш нивото. Затова всеки един от вас ще получи такъв сертификат за постигнатото за тези 2 дни. Аз съм си сложил името и подписа и заставам зад вас, че вие за 2 дни материята Timing and Precision сте усвоили. Записах се поради няколко причини. Едната е, че аз се тренирам отскоро, ама може да научиш нещо интересно, нещо ново. Трябваше много запознан и се срещаш с нови хора. От клипчета в YouTube, своите влогове, много ми хареса идеята и реших да разнообразя с нещо, да науча ново. Ходил съм на други лагери, ама искам да черпя от всякъде информация и в случая видях, че ще идват професионалисти. Видях Крум, който е много читав като треньор и реших да пробвам нещо ново, да видя нови знания, да разбера ново нещо и със сигурност този лагер ми отвори за много неща очите. Ставал съм вице-шампион на едно републиканско първенство. Имам известни лагери, нали? Тук главното нещо, което научих е тайминга. Като направиш няколко комбинации на един противник, после да смениш тайминга. Примерно ляв десен и да забавиш лявото круше. Това изненадва и кара противника да си свали ръцете, което крушето да влезе. Това за първи път го чувам в интересността. Хубавото е, че въпреки че е любителски лагера, има момчета, с които може да се играе, има много млади хора, които виждам, че искат да се развиват и тренират. Дори и аз, като смея да кажа състезател, имах късмета да запозная с такива професионалисти, да черпя знания от тях, тъй като и Петър Дърганов, Симеон Наковски и треньорите са тук, които казват много нови неща за хранене, за тренировки, за спане, за режим като цяло, което наистина е много полезно. И дори да искаш да се занимаваш любителски, мисля, че този лагер е идеален. Както за почивка, така и за тренировки. Много благодаря. Като знаеш, че другите лагери, примерно по бунгала, по такова, това си е на ниво топа, и всички треньори, всичко, пробвани професионалисти, всичко много. Много е яко, защото тук мога да съм мъчен, колко ще съм мъчен задата и опасен. Може и после имаш и удобство, имаш може всичко може, да. Това е най-важно, защото ходиш примерно, ако на други лагери, да знаеш, там е бунгала, такова. Соц. Също, страшно. Ти си момчето, дето печели от гивуея. Благодаря на моя брат и приятел, който заради него дойдох тук и на Балкана. Елата, много як лагер, ходете по такива места, тук се гради характер. Ево, много се радвам. Негов приятел спечели гивуей, го подари на него, защото не можеш да дойде. И не ходете по казина, барове, идвайте тук. Аз миналата година бях на частни тренировки при Крум и много ми хареса как ме тренира общо взето. Тая година реших още повече да наблегна на бокса, да си затвърдя фундаментите и точно много ми хареса това, че тук се наблегна на фундаменти, което нали, за мен е най-важното и наистина усещам, че дигнах едно ниво нагоре и ще мога да си ги упражнявам и отделно тия неща, за да ги затвърдя още повече. Въпреки за кратко време, много добре беше структурирано и представено въобще основите на бокса и всичко наистина беше много добре. Тук е топ, аз вчера направих спа, точно преди втората тренировка, купих си малко магнези и бях топ за втората тренировка до вечера и днеска също. За спаринга. Абсолютно, да. Гледай какво пише. Я виж тук какво пише. Успех,
папката. Какво стана този лагер, какво стана? Това е един лагер. Дойдох без муско. Струваше ли се? Така. Това е много се изкефи. Това да е брутално. Показва ти, че можеш. Обръща ти внимание. Не те оставя така да си правиш каквото си знаеш. Да. Къде бе? На море, отивам да пия. Да играя да тичам. Чакай, да. Да тренирам, този човек е с камерата, да. Я кажи едно заключение тук за лагера. Като цяло. Това беше лагера, изпотихме се, поизбихме се и за сега subscribe, motherfucker. Praise to the most high. Praise to the most high. Send it praise to the most high. Praise to the most high. Soon as I